Като душа на търговията, рекламите на магазините Аванти не натрапват измислени чудеса от качество. Те само напомнят за истинските от тях. Вие сте се уверили вече сами. В Аванти можете да пазарувате с затворени очи, а когато ги отворите, да се удивите от честните цени. Гледате разнообразието на бляскави артикули, получавате повече от даденото и вече не сте сами на този свят. Аванти!